Извинете, вие котка ли сте? Котка ли сте? Е, как да не сте? Главата ви е котешка. Леле, колко чашки имате? Идвате да ни обслужите ли? Добър ден! Чакам ви вече от 2 часа във вашето кафеде. А какво е? Бара ви. Еми, от 2 часа ви чакам в бара. Тук умрях от жажда. Докато дойдете. Извинете, кой е на входа? Аз нося пропуск. Пропуска, без пропуски, всичко е кешовица тук. Ето го, първия, втория клиент. Извинете. Ще може ли едно мохито, извиняйте за мене? За мене искам да ми направите един коктейл. Ама не, не е коктейл, искам топло напитка. О, извинете, че ви смачках чашата. Тази не е тази.